свали характеристика дома. И не давайте да ви е слуда, така да застанете. Колкото и да ви копират, само се опитвате да станете срещу него, да си дърпате рамото на запад. Това е какво за това. Значи ги отмете. Давай да бирай на вариант. Правите рамоглед, не само набира този, който набира и той може да атакува. Чули ли рамоглед? Тук е важно тази ръка да скъсате. Ако не можете, да ще го разговаряте по колко време на топ. Колкото по-нагоре се срещате ръката, колкото по-трудно се движи. И да не сбивате. Твоята цел, Мариана, е ти да прибереш ръката, да скънеш. И да прибереш ръката, вече си проведеш тактика. Тук понякога, нали, държите тук. Не бе удобно да атакувате, защото отдалече не бе удобно да фанете старата. Мога се почне от зимата. Имате някаква активност. Аз не мога да го взема от него, обаче ще го накарам да тръгне нещо друго от мен. Прави някакви атаки, стане по-агресивен и вие тръгвате да бягате. Стане да бягате, дай да бягате към страна. Аз по тръгвам да бягате, той си наложи се пак такъв на добър. Обаче... Налага да бягате. Има ли разлика? Дай да бягате пак, сега се пазвам. Ето, Мариан,